Чакай са, аз от таблица ли пипаш? Ма ти четеш го от телефона ли в момента? Разбира се, значи всичко ни дава през целият този модул, който е много е важен и е много силен този модул. Това е 300 ватов модул. Точно за това е точно това е електрониката на много е силен модул. И през този модул променяме цялата графика, която е на Васовата таблица. В смисъл, това е нещо като Powerbox. Да, това е Powerbox, но лошото е, че е демонтирано. Добре, аз сега не мога да ползвам. Това е управлението на механичната инжекция. Да. Механична инжекция. Да, управлението на електрониката, която управлява механичната инжекция. Да. А тук пак ли се ползва номера с 250 градусовите минусови ъгли на палене? Не, този чип е специален. Това в принцип не трябва да бъде записано, но ще издам тази тайна, нали, с минус 244 плюс 244 права линия. За изчистване. Това е за изчистване. Защото 8 тактов. 8, разбира се. Това с 8 тактов е нов патент. Моля да не бъде да го сега. Три от клипа в последствие, да. Само ще заснема клипията и с телефона, значи. На Android да, телефона, предполагам. Разбира се. Да. Няма да ви показвам програмата, защото е малко все още в разработка. Да, open source.